Не използвай буквата Б в разговора ни за 1 минута и можеш да спечелиш този стейк Hell Ice Coffee Choco Latte. Готов ли си? Да. Как се казваш? Мариан. Имаш ли брат или сестра? Да. Какво? Моля? Какво имаш? Роднина от мъжки пол. Имаш ли домашен любимец? Да. Какво? Котка. Как се казва? Имам 4 по принцип. 4 котки. Няма да ги изброявам. Едната се казва Зорница. Каза Б. Няма да ги изброявам. Как се казваш? Силвия. На колко си? 18. Откъде си? Варна. Къде учиш? Хуманитарна. Добре. Кое че е любимото число? 5. Любим цвят? Розово. Имаш ли брат или сестра? Да. Какво имаш? Сестра. Как се казва? Стели. Тя на колко е? 11. Добре. Любим филм? Нямам. Любим сериал? Нямам. Коя ти е любимата дестинация за пътуване? Нямам. А пътувала ли си някъде извън България? Не. Каква музика слушаш? Чалга. Кой ти е любим изпълнител? Преслава. Любима песен? Пиян. Какъв телефон имаш? Айфон. Любима марка кола? Нямам. Каква ти е любимата храна? Суши. Добре, и на мен също. Да, времето изтече, спечели си стейка. Ето, заповядай, целият за теб, да се почерпиш с приятели, дай 5. На здраве! Коя да е следващата буква? Споделете в коментарите и ни последвайте за още.